С необятния свят на игрите и удоволствието от тях ще се запознаят любителите им в първото издание на Нощ на игрите във Враца. Инициативата е част от фестивалът Нощ на игрите София, който тази година се организира за четвърти път. Целта на инициативата е да популяризира дейността на заниманията с настолни и компютърни игри. Да се популяризират тези форми на образование, на забавление, до голяма степен да се даде шанс, нали, да се видят различните аспекти всъщност на това да играеш игри, защото, нали, то включва много в себе си, то както един вид развлечение, но също ние учим много от игрите и това до голяма степен е целта на цялото това мероприятие, да покаже всъщност, че има много позитивни страни. Най-вече това да бъдем заедно. Това е целта всъщност на тази инициатива. Да събере заедно хората, които обичат игрите. Събитието ще се проведе в над 70 различни места в общо 8 града в страната. Програмата му включва разнообразни дейности, част от които са и с образователна цел. Имаме настолни игри за малки и за големи, имаме компютърни игри, имаме прожекция на късометражно кино, което е една селекция на кинематограф, която е посветена на темата за игрите. Имаме беседа с експерт по киберсигурност, който ще разказва какви са рисковите от играта в интернет, но също, нали, какви са и положителните страни на това. В събитието се включват и от клуба по настолни игри към Младежки център Враца, който организира настолните забавления за малки и големи. Предвидили сме разделянето им точно заради големия интерес, да имаме една зала обособена за младежи на възраст от 14 години нагоре, вече не само за младежи, до 99 в общи линии. Младежи, възрастни, зрели хора, които имат интерес или искат да се запознаят с хобито, могат да дойдат в центъра, нашите доброволци, и аз ще отдадем необходимото внимание да им разкажем за настолните игри и да започнат да играят някои от игрите, които имаме тук в центъра, или ако пък искат, могат да донесат своя игра, която да разучим на място. Отделна зала е предвидена и за по-малките участници в събитието, децата между 5 и 12 годишна възраст. Настолните игри за тях са с по-специална образователна насоченост. Като те са съобразени с съответната категория, които развиват двигателни умения, финна механика, също така, които развиват комуникационните им умения, така че игрите са съобразени за тяхната възраст. Отново ще имаме доброволци, които да се грижат за доброто настроение и да не се преснят, че не знаят някоя игра как да играят. В Нощ на игрите ще се включат и от IT центъра в Враца. В IT центъра по-специално ще бъдат компютърните игри в мрежа. За целта желаещите да се включат в този модул трябва да попълнят регистрационната форма. Регистрацията важи въобще за всичките участия, за участието във всички събития в програмата, но специално за там трябва също да се отбележи дали ще се ползва компютър на място или собствено устройство. Предварителната регистрация гарантира участието в игрите от програмата. Поради големия интерес на събитието, което се случва и така желание да достигне до повече хора, е хубаво участниците да се запишат предварително и да посочат в кой от модулите биха се включили, за да имат запазено място и съответно да участват. Нощ на игрите ще се проведе на 5 ноември, събота, от 16 до 22 часа. Всички игри в събитието са с вход свободен. Желащите да участват в тях могат да се регистрират чрез онлайн формуляр, наличен в Facebook страницата на инициативата. Повече информация за програмата може да бъде намерена в Facebook страницата на Младежки център и Враца Софтуер Общество.